Шантабелски влог 2. Дойде време за обзор на изминалия май. Не познавам артист, който да няма някакви бои, които са на няколко години поизостанали на половина от обичките и който се чуди как да ги използва, защото му е жал да ги изхвърли. А затова реших на свободна интерпретация да нахвърлям едни цветя и каквото стане. Съчетах наоколо цветовете и реших, че това ще е една картина за мен, просто да се радвам, защото така или иначе ми е жал за боите. Разбира се, това са абстракции. Ако търсите истински линии и форми на цветя, може би ще ги доловите, но не в традиционния им вид. Все пак художниците обичат да има въображение и да оставят нещо на зрителите и публиката. След това май продължи с една усилена пирографска работа. Ето това платно с бухъл. Успях да го завърша. Отдавна го бях взела като основа, но сега наистина успях да го завърша. Ето го и крайния резултат. След това продължих към по-малки пирографски изделия. Ето тази морска мида, която също е много красива. Следващото пирографско изделие за май. Пчеличка с прекрасни медени пити. Ето и крайния резултат. Това отново е мидата с цветето. Пчелата, която събира мед. Ето едно цвете да радва окото, защото май без цветя просто не е май. Тук опаковах свои кутии, имах време да ги сглобя. Казаха се доста сладурски и са перфектни за малките ми платна, които са наистина мини платна. Някъде 5 см, 5 на 5. Аз обичам такива миниатюрни работи. Някак си са много изящни и красиви, особено когато ги изрисувам, ще са още по-прекрасни. А ето и какво получих от своята темопратка. Не правя реклама, просто поръчвам разни неща от сайта, като всички хора и изпробвам различни изделия и печатни материали. Това са марки с изображение на моето лого, които се оказаха изключително красиви. Сега ще ви покажа. Тук водя битка с опаковката. Битката е безмилостно жестока. Бяха ги опаковали много добре. Дори с предпразна лента, която да ги държи здраво свързани, да не се разпиляват. Много удобно. Много красиви марки. После ще ги видите залепени върху планера ми за 2026 година. Това тук са формички за полимерна, за глина, всякакви видове моделиране. С тях може да се направят, като повечето са, мисля, че са кактусчета и цветя. Да, много са сладки, да, кактуси са. Другата ми любов кактусите. Може да станат страхотни обици. Прекрасни са, не са много големи. Идеални за сглобяване за обици от 2 части. Какво друго имаме в пратката? Да видим. Инструмент за пиговане. Много исках такъв, да мога да си правя подгъви по картички. Ето го използвам. Пробвам го, но това е малко аматьорско пробване, защото първо не успя да се отпечата добре. Той е гланциран картон. Това е просто не потъна като хората, но иначе е тежко, масивно и съм доволна. Неръждаема стомана, хубав метал, който може да се ползва дълго. Ето, това са новите ми щипци за пробиване на хартия. Аз имам едни такива. Даже ще ви покажа след това съпоставка между дупките, които правят, но те са много по-малки милиметри. Примерно 2-3 мм, нещо и такова е
диаметъра на дупката. Ето, тук правя експеримент да видите. Да. Доволна съм. По-малка е дупката от тези, които имах и ще ми свърши работа за пробиване на картон. Главно. Всякакви такива допълнителни декоративни работи, които може да излязат. А това е много красив печат, който е за брандиране на фолио, златно фолио, като всякакви цветове може да се използват на това фолио с авторското ми лого. Ето го самия печат. Той се отваря, вътре е мострата, индивидуалната мостра, която са създали по моето лого, което им изпратих. Ето по-отблизо сега ще видите. Много сполучливо, много масивно, изключително съм доволна. Дори бяха отпечатали в началото на кутията самото лого, не знам дали забелязахте. Ето тук взех и малко такива емблеми, които мога да използвам също в опаковането на моите арт материали. Ето го логото вече отпечатано. Изключително професионално опаковано, много ми хареса. Просто за хора, които обичат изкуството си и с отношение правят нещата, които желаят. Доволна съм, изключително доволна. Тук има нещо различно. Я да видим какво ще излезе. Това са такива инструменти, също доста масивни. Са масивни, стабилни, защото ги изпробвах. Това е за огъване на картон. Кашони може да се разделят на части и да се сглобяват и съвсем нови елементи, тъй като изключително хубави линии правят. Ето тук ще се види много добре как всъщност правят подгъв в картон. Полезно като инструменти, които всеки човек, който се занимава с изкуство и с опаковане в една или друга форма, е хубаво да има в домашната си работилница и ателие. Какво има тук? Тук имаме едни стяги, които още не съм разгадала точно как се работи с тях, но наблюдавам, че ги използват за опъване на платно върху рамка, за да може хубаво да се опъни. Иначе са много масивни, много здрави и също съм много доволна. Личи си просто, че може да влязат в употреба, стига да видя точно как става опъването на самото платно върху дървената рамка. Винаги ми е било интересно как го правят другите. Трябва така или иначе, рано или късно сама да започна да си опъвам платната. Ето тук проучвам размера на самата човка, която се отваря отпред, така да я наречем. И доста тежичко е това като материал. Доста неща съм си поръчвала този май. Може би защото пролетта стимулира всякакви креативни, съзидателни и творчески идеи. И човек се чуди към кои да подходи. Да, доволна съм, щом съм сложила сърце. Сега и едно от най-хубавите неща, които си поръчах, които са идеални за любителите на фотография. Това момиче, което е изрязано от желязо, буквално. Като ковано желязо е. Но е много по-фино и леко като конструкция, нали, не е тежко желязо. Но е много добра изработка. Лазера е много добре изрязал всичко в детайли. Косата, всеки отделен косъм, долу самата сянка, която е по блузата. Изключително арт момиче и напомня ми на мен по някакъв начин, затова си го поръчах. Има и различни други форми и картини, които може да поръчате. Има птици в полет,
Сега ще ви покажа и как стои, когато го сложите някъде на стена. По принцип тиксото беше изключително стабилно опаковало цялата конструкция и това също предпазва доста при доставката. Ето и след като смъкнах цялото тиксо с кантовски усилия, ето и върху лилава стена. Вдясно се вижда недовършената ми картина с лъва. Ето, стои доста добре. Тук може да видите разликата между дупката, която прави стария ми перфоратор и новия. Тази вляво е от новия. По-малка, по-деликатна и върши много добра работа. А тук ще видите и как залепя марката с логото, как стои след като е залепено. То си всъщност с такива ръбчета като на марка. Изключително идейно и красиво се получава. И печата е чист, цветен. Цветовете са излезли прекрасно. Аз като графичен дизайнер съм изключително доволна. Съм удивена просто как излезе всичко. Настройките им са много добри на печатните системи. Ето тук намествам. Да. Ето, марката стана. Взех го за опаковане отново, но мога да го използвам и за други места. Просто е така да си разкрася дните. Ето отблизо, върху планера ми за годината. А ето и още покупки от Тему. Това са последните попълнения, визитките ми. Реших да изпробвам печатане на визитки. Удобно ми е и лесно поръчвам онлайн и затова някак реших да видя как ще излязат. Отново цветовете изключително отговарящи на файла. Опаковани в кутия. Красиво. Материята приятна, леко гланцирана. Към мат. Дебела, не е тънка. Ето тук се вижда. Много са красиви визитките. Не че са си мои, ама са си красиви. Аз съм ги правила, нали съм дизайнер. Да. Доволна съм и от печата им на визитки. Като цяло съм поръчвала какви ли не неща, под всякакви различни форми, като графичен дизайнер, какво ли не измислям. И чаши имам поръчани, които скоро ще добавя в магазина на сайта. Те просто имат много високо качество на печат. Системите и машините им явно са инвестирали изключително много в качество, мастила, но и предпечатната подготовка им е на невероятно ниво. Не, че файла не съм си го подготвила за предпечат да е добре, но много зависи самите системи как са настроени обикновено за печат. Понякога цветовете излизат по-наситени, понякога се губят нюанси, но тук печата излезе едно към едно с това, което е. А това са персонализирани стикери отново. Ето вижте пак. Цветни, шарени, с благодаря, за да мога също да ги използвам за опаковане. Няма да ви го отлепям отделен стикер, тъй като то се вижда, те са кръглички. От двете страни са. Не са много, не са и малко. Пак доволна съм. Няколко листа двустранно. Това са пликове, които са малко по-големи от А5. А5 е формата на книгата. И са идеални, ако искате да изпратите някоя книга или пък по-голям обект. Има страхотна изолация, лента за запечатване. Също те са 20-30 някъде са. Като бройка отново съм доволна. Това са още кутии за сглобяване. И те дойдоха. Стандартен картон, аз обичам изчистени линии, не обичам цветове, такива, които хубава, естествена основа, кафява. После вече мога да добавям мои цветнички елементи, но основата обичам да е такава. Не, че нямам и някои опаковки, които са с ръчица, но като всяка жена се изкушавам от разни по-шаренки работи. Последни попълнения в ателието. Тази хартия за пълнеж, която също е в цветовете на Шантабела марката. Още кутии с ръчица. Да, ето потвърждение на това, че наистина като всяка жена се изкушавам и то не веднъж.
и платна за рисуване върху каширан картон. Мисля, че бяха 15 на 15 см. Доволна съм като качество от техните каширани платна. Това е от мен за май. Сега за юни остава да лакирам пирографията, да сложа закачалките, които поръчах, да видя дали ще успеят да се съчетаят като размери, защото ми се виждат малко големи. И да дързая по другите начинания, които съм започнала, като арт чаши, които трябва да добавя допълнително в сайта. И още много други штори идеи, които само гравитират в главата ми и чакат време и постоянство, за да успея да ги придвижа напред. Това е мъката на твореца, че винаги има супер много идеи и времето никога не достига. Но това, както казват някои, може би е оправдание, така че добрата организация ражда красиви плодове. Това е от мен. Щастлив юни, ви е слънчев и да ви носи мирис на морски вълни. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се или сложете палец нагоре, за да достигат до вас актуалните ми влогове.